Това не е Майами, това е Бургас. Изключително сме щастливи да ви представим един от нашите най-любими проекти – 4-стаен просторен апартамент на брега на нашето Черно море за клиенти, които живеят в Майами. Цялостната концепция, върху която изградихме дизайна на този апартамент, беше да използваме светли и основно бели материали. Много от вас ще се зачудят, гледайки този клип, къде е кухненския плот за готвене. Тук, в този апартамент, решихме да го интегрираме под керамичния плот. Той е вграден отдолу, като по този начин бар плота, който служи за събиране на гости, е максимално изчистен като дизайн. В него е интегриран този аспиратор, който е отново вграден отдолу, за да няма висящи елементи отгоре. А тук, скрито в мебел, е Coffee Station, където се съдържат всички напитки и чаши на семейството. Много важен елемент за нашите клиенти в дневната зона беше диванът, мекото сядане. Специално го проектирахме за тях, така че да бъде максимално широк и дълбок за комфортна почивка, а също така от него да се откриват красивите гледки към морето и гледката към камината, която е допълнителен акцент. Отвън проектирахме много комфортно меко сядане, за да може в хубавото време нашите клиенти да се наслаждават на красивата гледка. Слънцезащитата е решена с штори, които отново са бели, за да се слеят с цялостния дизайн. Сега ще ви покажа, като ги пуснем, как ненатрапчиво се сливат с дизайна. Тук се намираме в родителската спалня. По-интересното за нея е, че тя, както и в дневната, има акцент камина за уют. Също така зад спалнята има вертикален елемент от керамика, който е подсветнат отзад със скрито осветление. Това е същия материал, от който е направен и кухненския плот. Спалнята има собствена баня с 2 мивки, за да бъде максимално комфортно на нашите клиенти. А интересен факт е, че абсолютно всичко е правено по поръчка и ние от Reart Design сме го организирали с партньорите, с които работим. Сега ви показваме втората спалня, която както първата има собствена баня. Всяка една мебел е направена по поръчка. То е интересен детайл при шкафовете е, че в тях има скрити конвектори. Спалнята е достатъчно комфортна и голяма, за да може да се ползва от едно семейство, а зад нея за акцент сме сложили декоративен тапет. Това е мултифункционално помещение. Както може да видите, това е офис, който може да се ползва от членовете на семейството. Използвали сме естествен фурниер, естествено зелен скандинавски мъх, който придава акцент. А много интересно е, че тук е вградено легло, което може да падне и да се използва като спалня.